повече да ни познаят, че така да нападат, че мирни и съвестни граждани. Второ, искам да покажа едно показно на хората, на гражданите, че страха е единственото, от което могат да се страхуват и совите не са това, което са. Така че всеки, който прояви мъжественост и отстоява позицията си до край, ще успее и ще ви осъди за клевети. На какво основание завеждаш? За клевета, разбира се. За лъжи, казани по мой адрес. Това е само едно от серията дела, които започват. Ще бъдете съдени за всяка ваша дума, която е била клеветническа по мой адрес. Колко и дори да има. Абсолютно колкото статии сте написали, толкова дела ще има. Да ни бяхте писали статиите, нямаше да има и дела. Навсякъде, където се споменава. Не, където сте клеветяли, което е доказано, че е било клевета. За всичко ще бъдете осъдени. Аз само да ви кажа, че предварително, че когато ви осъдя, парите ще ги дам или за благотворителност, или ще финансирам организациите, с които помагаме. Майки, на които са отнети децата, както и на хора, които не са получили социално обслужване от държавните общински институции. А другата дейност, която се занимаваш, финансираш ли с това? Първо не ви разрешавам да ми говорите на ти. Не сме приятели, че си говорим на ти. Мисля, че е добре да си говорим на вие. Запазим добрия тон. Организациите, с които управлявам, се занимават с много дейности. Всичко е свързано с борене на настоящата действителност в България, от която сте части вие, защото вие манипулирате обществото, което има правото да получи правилна информация, а не е изманипулирана. И в връзка с това искам да ви попитам специално Нова телевизия, защо преди една година е направила филм за Атанас Стойков, човека, който всеки ден му ръгат кравите с ножове, да обича към